два часовника, на които са направени сертисаж на диаманти. Разликата е, че този сме го правили ние, този са го правили колеги в Дубай. Както виждате, тук сертисажът е направен странично, който продължава по веригата. Мен лично това не ми допада, по проста причина, че когато го носите, усеща едно дискомфортно драскане от диамантите. Затова чистия външен край по веригата за мен лично е по-добро решение. Камъните тук са подбрани без никаква флуоресценция, докато монтажа в Дубай доста пропуски отпред. Представете си, че сте в дискотеката и вашия часовник свети с всички цветове на дъгата. Не казвам, че качеството не е добро, но този подбор на диамантите отнема да кажем няколко часа и просто камъни, които имат различна флуоресценция, не се монтират. Ето тези, които ние сме подбрали, никаква флуоресценция. Това е разликата от желанието да бъдеш перфекционист от просто монтирането на камъни.